Очакваното връщане на мандата от Има такъв народ отново отвори темата, коя партия ще е третият избор на президента Румен Радев. Според ГЕРБ, това трябва да бъде Демократична България, тъй като само те са дали заявка, че са готови да сформират кабинет. Отговорността е изцяло на президента и тя не е от днес. Той е един от факторите, които доведоха до тази патова ситуация, която ще бъде платена от всички граждани. Този човек от една година се опитва да предизвика политическа криза. Честито, успя. Някои си мислиха, че от пета позиция са първи, други от втора, че са първи. Сега се видя, че първия си е първи, втория си е втори, третия си е трети. От Демократична България обаче са в изчакване и не са категорични как ще се развие политическата ситуация. Вече официално се намираме в политическа криза. И нека да видим как ще протечат консултациите по президента, всяка политическа сила какво изявки ще даде. Надявам се да може да се намери някаква формула. Изправи се мутри вън смятат, че не е редно мандатът да отиде при тях. Няма как зад най-малката парламентарна група да се скрият големите парламентарни групи. Третия мандат е възможен единствено и само в случай, че има разбирателство, има консенсус между партиите на протеста. Разбирателство между партиите на протеста тогава? За сега такива разговори не са водени. И най-вероятно отиваме на избори. БСП за сега отказват да разкрият намеренията си, ако възможността за съставяне на кабинет отиде при тях. Хипотези не коментираме, коментираме факти. Когато ни го връчите стане факт, заповядайте. Очаквано от ДПС също не коментираха.